Битката при Шипка е ключов момент от руско-турската освободителна война 1877 до 78 година, като се води в периода 21 до 26 август 1877 година и включва ожесточени сражения за контрол над Шипченския проход. Подготовка за битката. Стратегическо значение на Шипченския проход. Контролът над прохода е от решаващо значение, тъй като той свързва Северна и Южна България. Османските сили, водени от Сюлейман Паша, целят да преминат Балкана и да се съединят с армията на Осман Паша в Плевен или с Мехмед Али в Добруджа, което би осигурило османско превъзходство в региона. Руско-български отбранителен план. Руснаците създават Шипченския отряд под командването на генерал Николай Столетов. Отрядът включва около 7500 души, руски войници и български опълченци и 27 оръдия. Позициите са укрепени на ключови височини около прохода, включително връх Свети Никола и Орлово гнездо. Турски план за настъпление. Сюлейман Паша разполага с 27 000 войници, разпределени на 3 колони. Първата колона, Реджеп Паша, атакува връх Малък Бъдек и връх Свети Никола. Втората колона, Шекир Паша, извършва спомагателни удари. Третата колона действа като резерв. Основни етапи на битката. Първи ден, 21 август 1877 година. Турските сили започват атака рано сутринта срещу руските позиции на връх Свети Никола. Руските защитници отблъскват първите нападения с помощта на артилерията, но турците успяват да се окопаят на близо разстояние 150 до 200 метра. Кулминация. 23 август 1877 година. Турците предприемат масирани атаки срещу Орлово гнездо и връх Свети Никола. Защитниците използват всичко налично, включително камъни и дървета, за да отблъснат атаките, когато боеприпасите привършват. В разгара на битката пристигат подкрепления от руския 35-ти Бриянски полк, които стабилизират отбраната. Последни дни. 24 до 26 август 1877 година. Турските атаки продължават, но са все по-слаби поради големите загуби. На 26 август руско-българските сили окончателно отблъскват османските войски, които се изтеглят към Казанлък. Жертви. Руско-българските сили губят около 3500 души, докато турците дават над 10 000 жертви. Тактическо значение. Успешната защита на Шипка предотвратява преминаването на Сюлейман Паша през Балкана и осуетява съединението му с други османски армии. Морално значение. Героизмът на българското опълчение и руските войници остава символ на саможертвата за свободата на България. Продължение. След битката, руските сили укрепват позициите си в прохода. Това поставя основата за последвалото настъпление при Шейново през януари 1878 година, което окончателно разгромява Централната османска армия. Битката при Шипка е не само военно събитие, но и символ на единството между руски войници и български опълченци в борбата за освобождение.